Ето те, стягаш багажа за лагеруване. Нож, брадвичка, съдове, палатка. Раницата вече тежи и не си събрал всичко необходимо. Какво обаче, ако ти кажа, че всичко това може да замени успешно с предмети, които влизат в тази малка кутийка и се побират в джоба на панталона ми. Остани до края, защото тук не само ще ти покажа какви неща имам в кутийката и как британските специални части ги ползват, но ще ти разкрия моя специална система, за да останеш винаги в безопасност и с най-подходящо оборудване на открито. Да започваме! Преди да ти покажа всичко, което съм побрал в моя джобен комплект за оцеляване и за да разбереш защо и как се ползват тези предмети вътре, ще трябва да ти обясня моята концепция и система за опаковане на багажа, която следвам за лагеруване на открито и в безопасност. Наричам я 5 ота за оцеляване и ако искаш и ти да я запомниш за по-лесно, просто кажи